Една авария може да спре целият ви бизнес, но не и ако имате това. Дизеловите генератори Gen Power осигуряват резервно електрозахранване още в момента, в който токът спре. Те са за професионална употреба и могат да работят 24/7. Подходящи са за частни домове, индустриални и административни сгради, хотели, болници, строителни обекти и всеки бизнес, който не може да си позволи престой. Нека ви покажа един от най-продаваните ни модели – GNT16 с оперативно тегло от 660 кг, моделът е с максимална мощност 12 кВт и впечатляващ разход на гориво от едва 2 литра на час. Корпусът му е обезшумен и има вграден AVR, а цената му започва от 4480 евро. В TML предлагаме пълна гама генератори Gen Power от 12 до 3000 кВт, както и цялостно решение, консултация, доставка, монтаж и сервизно обслужване. Разполагаме с налични модели на склад и кратки срокове за доставка. Gen Power се отличават с нисък разход за гориво, висока ефективност, отлично съотношение между цена и качество. Не чакайте аварията да спре вашия бизнес. Посетете офисите ни в страната или разгледайте гамата на www.cml.bg.